Пак се завръщаме двамата, нашата пънка с Пламен сме заедно, Христо пак го няма. Това е втори епизод, защото... Карфура, да ви покажи тук Марки Стеница, Дъглас. Това е ескалатор. Разбира се, че е ескалатор. Тук чакат на опашка за интернет. Като че. Като че да. Мотоциклета. Явно. Айде да се мотоциклета. Няма да се видим много добре, но... Виждам се. Добре, сега отиваме при домашните любимци. Промоции за децата. Лапитата. Кой ще отидем в Хиполен да са мъзгана, да. Ще играем с бебешките работи. Айде. Тук се тук с Юра, Маткер, Мотакер. Има купас. Ето за... Да, първо отиваме в Хиполен. Не, първо ще отидем в Техномаркет. Какво ще правим в Техномаркет? Все има някакви неща. Да. Добре, в Хиполен. Сега го затвориха. Явно не са взимали клиенти. Няма значение. Не само цигани. Барби. Барби точно с сестрата на Пламен Ева. Костелю. Лъза. Бах ти пипа. То тигър, ама каре. Той тигър. Изглежда гочно. Мърда с главата. Това бе сладко. Има зъби. Ето вижте, пенни на пустински за вече са по-малко, защото няма зъб. Много гочен тигър, много мойски. Всяката, което ти живее, като знам. Виждаш? Принцеския рай. Това много ма кефи. Angry Bird. Ето ми го любимия. Чък. Той се... Какво правиш, бе? Добре. Виж на много опашката се движи. Той тигър. Пак казвам. Пак го объркат. Monster High. Това е тъпо. Не ми харесва. Това, тая лада много ма кефи. И особено пандата вътре. Пандата я? Tu няма панда. Абе, махнали се. Ето е. Панджо. Тук е шеф. Панджо. Добре, тук вече няма да влизаме в чакал. Чакай да го гусна. Да, аз да снимам. Пандата, той е голям фен на панди. Естествено. Ти на профила на Фейсбука виж панда. Махай, Да. Въпреки Ти диш много смешно. Ето тук за децата, които обичат пушни играчки. Тук един път правихме губите. Тук е маска. Няма да я слагам. Не. Тук е. Ето, пушни играчки. Преди играчките ги слагахме и така се кипихме. Ма те са ги подредили. Да. Няма значение. Или и така, също. Няма значение. Айде. Маймуната как седи. Ето виждате тук простоти деца правят очила. Много ма кеф тигъра, бе. Много опасно правят. Са се изсирие. Блейд! Толкова ги харесвам вече не. Вече са бебешки. Няма значение. Добре, си кой. Върши който писах пета. Тук книги, които обичам да чете аз. Моето пепче. Тук кой не обича да чете? Ти. Защо? Не, няма. Аз обичам да чета. Това е много яко. Обичам да чета само списания. Не. Читай. Добре, сега отиваме към магазина за домашни любимци. Има много сладки зайчета. Да, наистина. Аз един път ги погалиха, но тогава сложиха табела не пипайте зайците. Абе, давай, че нещо. Аз разбрах, че когато... Между другото, елате да видите едно много яко нещо, което много ма кефи, като минавам тук. Една топка, две топки, три топки. И тук столове, който обича да се масажира. Това са масажни столове. Това с магазин компактно ще го харесвам. И сега не съм голям фен. Аз един път си купих чехли тук. Но сега съм всяки маратон. Храна за кучета, който има кучета 12. Ето ги зайците. Ето ги зайчетата. Маникви са сладки. Съдули. А ти знаеш, че когато... Тук има хамстер. Маско синче. Чинчила. Чимчила. Много кефи. Тук има и змия. Тук имаше змия, ама тя се е прибрала явно. Не се е прибрала, не мога да я видим. Ето е тук в камъка. Да. Ето я. Тя се вижда. Тук има игуана. Като излезеш, ще я снимем.
Игуаната, тя винаги се скрива и не може да я види. Ето го между храстите, но няма да може да се види. Абе, не, бе, не. Няма я. Ето се е приместили до. Не, тук ще има. Нашето любимо място. Да гледаме кучицата. Кучета... Ето да гледаме първо Добре, куче. първо куче. Кучето е номер 1. Сладо. Мани. Я и това да виж го. Кучето е номер 2. Това Е много сладко. плахва. Големи сладур. Това мисля, че... О, това е Джак Ръсел. Какво стана? А, диша бе, диша. Как я диша? Виж го. А тук ти бе. О, това е много хубаво. Умани, какъв сладур. Това е бито. Добре. Ти бяха някакви кифи. Тук е някакви много обичат живот. Да, папагалите. Тази папагалка е яка. А, да. От към май не може. Може би, ще да не мога. От тук може ли да се мине? Не. Не мой. Може ще си. Това от... Чимчуа. Много кефи. Ма не, точно за кадър се стана. Ребята, май спи. Зайко. Зайка иска да избега. Зайко, той пи вода. Мама му. Ой, ще виждам. Ни бъркам клетката, виж купиш. Аз не съм попил. Виж хамтер. Чинчилата. Бой как са покатери? Ето към влезе в топката и излезе. Някой дали ще излезе? Не, тя вътре спи. Аз се видях. Май няма така игуана. Абе има бе, просто е... Всичко между храстите се е скрила. Но не може да се... Ето, покажи ми една игуана. Добре, айде да покажем. Продали се. Ето ги кученцата. Те са били две тук. Жак Ръсълче. И тук са две. Тук са... Виж, това се изправи. Това се изправи, да, то спиш май. Ти беше като моите. Кой е най-яката мутинка? Кой е яка мутинка? Знаеш коя е най-яката мутинка? Моята. Добре. Не може да снима. Я? Не е болно, бе. Не е болно, бе, спинка си. Остави го. Ела. Може. Добре. Аз като да не влизаш. Айде. Айде да слизам, ще отидем къде да отидем, къде да отидем на Макдоналдс. Няма да идем. Няма да идем. Тя ми пари. Изхарчихме ги да покажем. Ще се устим. Но колко пари имаш? 25. Нали? Не, има около 4-5 лева. Учи да купиш нещо да идем, бат. Яко баш. Учи да купиш нещо да идеш. Не ми се не, ядох преди малко. Аз разбрах. Тук също има магазин за бомбони, както Аз имам петлива, това нищо не ми се иде. Ето го Макдоналдса. Колко време има още? Не знам. Има още време. Темпо, виждате тук, дайче мам. Дай кваска. Соко. Ще пуснеш телефона, бе. Спомни телефона ми много хвани. Спокойно. Ето го Дейкман, това е Темпо. Макдоналдс. Макдоналдс, KFC, Коли. Дейкман. О, да. Аз тук съм много финалното ниво. Преди долу имаше един симулатор на кола, но го махнаха и направиха магазин за йогурт. Аз карах. Да. И аз съм карал. Аз съм им приятел. И ти вдах в снимките. Ето Спардокс. Който има Спардокс. Съжалявам. Аз подбира неща. Събри милаха да покажем шапките. О, да. Правите шапки ще снимам. Ето тук се рисуват с пясък. И е доста интересно, един път пробвах. Яко ли? Да, не е лошо. Май да пробвам. Не, друг път. А безплатно ли да? Не. Ето Нью Йорк, там е господа, един от най-хубавите магазини. Нью Йорк. Ще разгледам и после искаш да се тръгваме. Да, ще го. Трябва да се покажем главата тук на огледалото. Добре, това и на огледалото ще е края на епизода. Да, края на епизода. Това беше всичко от нас, дами и господа. И ще приключим. Чао. Чао.